На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже Вседържителю, Отче на Господа нашего Иисуса Христа, който със Своето Слово си създал всичко разумно и неразумно, и всички си от нищо привел в битие, на Тебе се молим и от Тебе просим, рабинята си Гергана, която си спасил по Своята воля и която дохожда пред светата Ти църква, очисти от всякакъв грях и от всяка сквернота, за да се удостои неосъдително да се пречисти със светите Твои тайни и роденото от нея дете благослови, отрасти, освети, вразуми, направи целомъдрено и здравомислищо, защото Ти си го създал и си му показал чувствената светлина, та да се удостои с духовната светлина в определеното от Тебе време и да се причисли към светото Ти стадо на духовните овци на Христа Твоего, чрез единородния си Син, с когото си благословен, с пресветия, благия и животворящ Твой дух, сега и всякога и през вековете. Амин. Мир на всички, преклонете главите си пред Господа, Тебе, Господи. Господи Боже наш, който си дошъл за спасение на човешкия род, дойди над своята рабиня и чрез почетното си свещенство и удостой да влезе в храма на Твоята слава
Измий нейната телесна сквернота и душевна нечистота с навършването на 40-те дни, като я направиш достойна и да се пречисти с честното ти тяло и кръв, защото е свято и прославено, пречестното и великолепно Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и през вековете. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Исусе Христе Боже наш, който си бил в 40-тия ден донесен като младенец от Твоята непознала брак майка и си бил носен в обятията на праведния Симеон, сам Ти всесилни и владико, благослови до това дете донесено да се яви пред Тебе, Твореца на всичко, и го отрасти за всяко добро и благоугодно на Тебе дело, като прогонваш от него всяка вражеска сила, чрез отпечатване знака на светия Твой кръст върху неговите мисли и върху неговото тяло. Защото Ти си, който пазиш младенците, Господи, тъй като се удостои със светото кръщение да получи дела на избраните в царството Ти, запазвано заедно с нас чрез благодатта на светата единосъщна и неразделна Троица, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение, с безначалния Твой Отец и с пресветия, благия и животворящия Твой Дух, сега и всякога и през вековете. Амин. Мир се ми духови Твоему. Преклонете главите си пред Господа, Тебе, Господи. Боже Отче Вседържителю, който чрез най-велигласния от пророците Исаия си ни предизвестил въплощаването от Дева на единородния Ти Син и Бог наш, който в последните дни по Твоето благоволение и със съдействието на Светия Дух, заради спасението от смъртните и на безмерно милосърдие, е благоволил да стане човек според обичая в Светия Ти закон, откак се навършвали дните на очистването приел, бидейки истински законодател, да бъде донесен в светилището и носен в обятията на праведния Симеон, пред образа на която тайна видяхме представена о гореизказания пророк чрез крещите с въглена, на което и ние верните подражаваме по благодат. И сега сам Ти, Господи, който пазиш младенците, благослови това дете заедно с родителите и възприемниците му и удостои го в удобно време с възраждането чрез вода и дух. Причисли го към светото стадо на словесните овци, които се наричат с името на Христа Твоего, защото Ти си, който живееш във висините и приглежда смирените, и за това на Тебе слава отправяме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и през вековете. Амин. Въвежда се в църква Божия трап Александър и се представя пред лицето на Бога в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Сега и всякога и през вековете. Амин. Сега отпускаш Твоят раб, Владико, според думата си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Ела, ела сега тук. Пред уранеца коленичина. Коленичито, долу. Коленичина. И Боже. Светиме сметник, вземи си детето от Епатрахил и се изправи
молитвами святих Отец наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин, амин. Здраве и благословение. И според древната традиция трябва да се даде някакъв благослов на детето. Благославям го, но пожелавам да прослави не само вашето семейство, ами да прослави и България. Спаси Господ. Взискающийся Господа, не лишаться всякого блага, богати обнищавша и залкавша, взискающийся Господа, не лишаться всякого блага. Спаси Супруги Господи. Ще бъдете ли всякъде с